Това представлява целия пазар на едро в град Илу. Може да видите колко... Това е нещо огромно. Са от дължина няколко километра. Е нещо много, много голямо. Това е първата част, нека така да го кажа. Първата част от пазара, т.е. град номер едно, където се намират на първи етаж са изцяло играчки, на втори етаж са изцяло бижута и на третия етаж са домашни потреби. В момента се намираме в втора сграда, която е разделена на две части, но е изключително огромно. Това е най-голямата сграда, т.е. това е най-голямата част от пазара. Те са две отделни сгради, но са водят като един общ сектор. Това ще днес сме тука. Какво представлява пазара в Илу? Пазара в Илу е съвкупност от хиляди доставчици на едро,